Добър вечер! Намираме се в Дом на културата Борис Христов в компанията на Светослав Николов, програмен директор на Jazz FM. Тази вечер е втората вечер от Пловдив Jazz Fest и много се радвам да приветствам такъв скъп гост. Как сте? Чудесно, знайки, че сме на Пловдив Jazz Fest. Това е един толкова прекрасен празник, толкова дългоочакван и толкова мечтан, че когато си част от него, чувството е наистина неописуемо. Всъщност описуемо. Щастие, пълнота, радост, откривателства, взаимност, общност и всъщност нека да спра до тук, но още много може да се каже за Пловдив Jazz Fest. И поздравления за фантастичния фестивал, който толкова ярко стои на българската музикална сцена. I'm here with Mike Stern. I know, I'm just so excited. I'm here with Mike Stern, backstage. Hey Mike, how are you feeling? Pretty good. And I'm really happy to be here. We all are. It's a really great band that I'm lucky to be a part of, and we're really happy we're playing here in Bulgaria. It's an honor to have you here in Bulgaria. And I just wanted to ask you, what would you wish for the 10th anniversary of Plovdiv Jazz Fest? Keep going at least another 10 years. Thank you so much. Намирам се в прекрасна компания на талантливата и до столетна красива Мими Николаева. Здравейте, Мими, как сте? Благодаря, добре съм. Чувствам се отлично на вашия фестивал. Така и изглеждате. Бих искала да ви попитам какво пожелавате на Пловдив Jazz Fest по повод 10 годишнината? Пожелавам много фестивали, много публика, много здраве, успехи и понеже това е европейска столица на джаза Пловдив, нали? Абсолютно. Ето това е европейски и така да бъде. Абсолютно. Нека бъде така. Финално бих искала само да ви попитам за всички години на сцена, кое ви е най-любимото нещо от пеенето, пътуването и музицирането? Най-любимото ми е пеенето на джаз с Милчо Левиев, Джаз Фокус 65. Имахме концерти и това бяха най-щастливите години. Много ви благодаря за споделенето и ви пожелавам прекрасна вечер тази вечер. Здравейте и много се радвам да съм тук във вашата компания. За тези, които не знаят, но се съмнявам, че има някой, който не знае, това е Таня Иванова, която е неизменна част от Jazz FM вече 20... колко години? 23 години. 23 години. Таня, би ли ми споделила кой музикант би искала да видиш тук на Пловдив Jazz Fest? Аз вече успях през тези 10 години да чуя някои от най-любимите си музиканти, но следващата година ще има един много специален дуо проект на Джошуа Редман с брат Мел Дао, така че го пожелавам и тук на публиката в Пловдив. Жестоко. Какво пожелавате на Пловдив Jazz Fest по повод 10 годишната и съответно на организаторите, които успяват да случат всичко това? На първо място успех, разбира се. Пожелавам им много публика, да се удвоява, утроява и също така им пожелавам отговорни и осъзнати спонсори и институции, които да ги подкрепят. Това е изключително важно за изкуството. Вероятно е чувството да споделяме хубавата музика. Наистина не може да се сравни с нищо друго, така че съм безкрайно щастлива, че празнуваме джаза заедно на Пловдив Jazz Fest. Радост е за мен да съм в компанията на Вили Стоянов тази вечер, който така прекрасно откри Пловдив Jazz Fest 2024 и ще продължи да ни води на сцената. Вили, как си? Първо да кажа, че удоволствието е мое. Много съм добре. Аз, както казах и
На сцената аз се чувствам вкъщи, защото всичко се случва под домакинството на Мира и Танко. Те са много близки и наши приятели. Отношението им към музиката въобще, не само към джазовата, отношението към всичко красиво, мисля, че е много решаващо за това уютно усещане, което битува в Дома на културата Борис Христов. И това ме кара да се чувствам доста добре. Много се радвам да го чуя. А какво бихте пожелали на формата и изобщо и на организаторите и ваши приятели от тук насетне? Да са здрави, да имат сили да продължават да го правят. Има много начини да се направи събитие, от което да изкараш пари. Очевидно, ние сме свидетели на много такива ежедневно, но много малко са тези, които имат такава сериозна стойност. И затова със сигурност се изисква много усилия. В случая печалбите са, ако не бих коментирал дали има или няма финансови, но печалбите всъщност са съвсем друго естество. Те са както за организаторите, както за музикантите, които гостуват, така и за всички нас, които сме тук и се наслаждаваме на изключителното музициране, което се случва на тази сцена. Смея да твърдя, че това е в крайна сметка наистина най-стилният и бутиков джазов фестивал в България. Поклон пред усилията и вкуса на тези, които го правят. Със сигурност Пловдив може само да се радва, че нещо подобно се случва тук и че има късмета такива хора да случват такава магия на родна сцена и в вечния град. Бих искала да попитам, във вашите смели мечти, кой музикант бихте искали да видите тук на тази сцена? Музикант не е един. Аз по принцип много искам да видя на живо джаз от Линкълн Сентър, оркестра от Суинтон Марсалис. Това тъй или иначе е буквално събитие, този оркестър и въобще Уинтън. Със сигурност бих искал да видя Тромбон Шорти. Аз съм много брасово ориентиран човек. Моите мечти са от този тип. Много хора искам да видя всъщност. Слава Богу, ето сега утре ще видим Майк Стърн и Джо Ловано. Днес ще видим двама от артистите от Snarky Puppy, които с Snarky Puppy имат 5, ако не се лъжа, награди Грами. Но тук са съвсем друг, много по-интимен, много ако ми позволите думата, разголен музикално проект. Доказателство за силния артистизъм, който притежават големите освободени музиканти. Ако и да можем да направим, разбира се, знак за равенство в основите на употребявания стил, особено на Майкъл Лиг, в Snarky Puppy и в това, накрая всъщност е доста различно. Това се струва да се види, ето, без да съм го искал преди това, тъй че не знам. Хем искам да видя някакви артисти, хем ще бъда щастлив и да бъда изненадван, защото изкуството въобще, не само музиката, лети с феноменална скорост в всички посоки, най-вече напред, и всеки ден има какво да се види, какво да се чуе, колкото повече, толкова по-добре. Абсолютно, и дано има повече такива хора, които да случват и да обединяват така таланта, красотата и да ги събират в едно. Много благодаря за срещата и ще ви видим на сцената. Какво пожелаваш на Пловдив Джаз Фест по повод 10 годишнината? Пожелавам ви още много такива години и много такива издания. Това е невероятен музикален празник за Пловдив, което става, така че много благодарим на организаторите и само така. Още поне 91 години. Още 300 години минимум от тук нататък, защото това е определено един от най-хубавите фестивали в България. Амин. Една против урки ли? Да, за всеки случай така, нали? Love е forever and a day. Значи, за винаги и още един ден. Да.
Абсолютно. Благодаря. Това им пожелавам. Това първият ви джаз фест ли е? Как първия бе? От основаването съм. Въобще не е първият ми джаз фестивал. Да надживее създателите си, да е много дълъг и да е сериозно събитие световно. Да запази идеята за добър вкус, идеята за съпреживяване и за ритуала на слушане на музика. Наистина музиката да остане в центъра на всичко и се надявам още по-разнообразно да стане и съпътстващото съдържание на фестивала, тъй като то е това, което дава някакси по-различна атмосфера. Не, че сега не е. Разбира се, има и представяне на книги, млади изпълнители, джем сешън задължително след концертите. Човек може да си каже какво повече, но винаги може и повече. Какво бихте пожелали по повод 10 годишната на Пловдив Джаз Фест? Да продължава. Нищо повече. Да бъде. Да, 10 годишнина означава, че е минало достатъчно време, за да бъде утвърдено и да стане устойчиво едно културно събитие. Всички знаем колко е трудно това да се, особено в този вид музика. Нищо по-хубаво от това да продължава. Ами, пожелавам винаги да има толкова много креативна енергия, толкова много вяра в това, че се получат нещата, да изхождат от правилното място, т.е. любовта към музиката и така будителските нагласи към всъщност цялото това прекрасно и уникално събитие за Пловдив, с извинения за клишето. Но действително Пловдив има много силна нужда от такива събития, които да го възвисяват във всички възможни варианти. And what would you wish to Plovdiv Jazz Festival now on for their 10th anniversary? We just wish it goes on forever and that more people learn to enjoy jazz because it's wonderful. Absolutely, I agree. Well, thank you so much and enjoy tonight, the last night. I hope we meet each other again.